Макар че се отказах да отговарям на тъпи въпроси, които, честно казано, много, страшно много ми омръзнаха и ги има също по-надолу, както и да е. Не съм правила секс. Не знам за какво всички си водите някакво си погрешно мнение за мен и не знам. Мисля, аз не мога да ви казвам какво да правите, какво да мислите за мен, ама поне първо като ще говорите, че съм курва, че съм правила секс, че съм правила свирки и някакси такива. Първо ще ви помоля да ме познаете и после да говорите неща по мой адрес. Защото се получава адски тъпо и като ми пишете анонимно, ме обиждате и някакси такива глупости, всичко се получава много смотано.